Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! От името на Димитър и Фани Велеви ви каним да отпразнуваме заедно освещаването на нашия нов дом. Тържеството ни ще се състои на 07.18.2024 година в село Сърнево пред домът ни на палатка Уникат. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Васко. А именно гост-музиканти ще ни бъдат Ангел Малаков, Деришен, разбира се. А вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!